Уважаема госпожо еврокомисар, уважаема кмет, Първо да започнем с честит празник. днес нашето правителство, български служби работят ежечасно, ежемесечно ще правим тези срещи, да имаме едно плодотворно заседание. В момента се чудиме как да им завържиме бакиите. В най-свободневните теми, Когато правиме отчитане на президентството. Защото хората, които са били точно тук на този връх, те са дали своите кости. Точно в националния ден трябва да сме единни. Исках да дам моя венец горе в самия паметник. това, което се случи дори на трети на Шипка. За съжаление, в близкото и по-далечно минало в България, Русия е третирала България като пета колония. Искам да видя за какъв е точната тема за протест. Протестът е важен начин на протест, но не трябва да се използва от подмълвни и подмолни движения на хора, свързани с криминалния свят. Тези групи ще бъдат идентифицирани. И единственото друг избор е да завиете надясно с активно движение, правейки влака да завие надясно. Колко от вас биха завили влака, нямате хеликоптер, който да ви махне отговорността от съзнанието? Ето тогава ние решихме, че ще купиме 1 милион, малко над 1 милион пшеница, за да сме сигурни, че независимо какво се случва в следващите няколко дни, българските деца няма да ядат радиоактивен хляб. Свободен пазар е, но моите деца няма да ядат радиоактивен хляб. Някаква мисинформация. Всички това са мисинформации, грешни информации, които течат в населението. Министерството на регионалното развитие. Хората се капсуловат и ако видим, че се дезбалансира системата с Газпром, има много българско малцинство в Молдова. Истински съюзническа подкрепа на България да обсъдят точно тази сегмент, за да сме сигурни, че във всяки в едно измерение. Една от нещата, които ни информираха, още само да добавя, нашата съседка няма да изпадне извън шанса си да влезе в Европейския съюз. Чувам опозиционните партии да се опитват да ни дадат този проблем върху нас. Искам да поздравя специално и подхода за справедлива България. Това, което чувам от другите политически партии, вместо да дават смути рискове за България, българското правителство е в контрол. И който има против подобни срещи, ние ще водим, че те имат деструктивен начин на работа. Работят в паралел. Знаете ли, тази тема се опитва да бъде като футболен матч напред-назад в българското общество. Проблемите, които той вдига, ако не може да дигнем границите. Аз единственото, което мога да кажа е, че станах свидетел на този доклад. Този доклад за мен подава сериозен риск. И тук въпросът е, и това, което аз свидетелствах, е, че според мен този доклад дава опасността и потенциала, че имало нередности, прави своите геополитически цели. Те са толкова по-малко от рисковете, които вкарваме. Това е примера за новия подход, който ние даваме с нова енергия. Добросъседството между двете страни го сложихме на още по-голям приоритет. Работим заедно да се дигне приоритета на... Той също се е заел, че това е основен приоритет. Успешното изваждане и извозване на 140 българи. От тези 140 българи да бъдат извадени днес. 3 пъти даже сме били в готовност да ги изкараме от кораба. При първи динамики в намаляваща посока да бъде отразено и при бензиностанциите, когато хората пълнат своите автомобили. Българското правителство следи много внимателно възможността дали всички тези продукти, които в момента се говори, че може да има опасност да ги няма, че ги има. Аз потвърждавам съществуващата позиция както е, цялата съществуваща позиция. Аз не знам дали неговата оставка на вчерашния ден е свързана с това действие в днешния ден, но службите за сигурност от тук нататък ще действат по този начин. Всеки, който е нарушил правила или закони, те ще реагират своевременно, без това да бъде функция на тяхната позиция.
Просто говорим за Да. две различни неща в момента. Вие сте свидетел, според мен, Сега,